Скъпи приятели, още веднъж ви благодарим за споделения момент и за това, че сте част от нашите празнични събития. Вие сте първите гости на Пероника Хол и се радваме, че споделяте нашата гордост. Новото бижу на Албена е резултат от неуморната работа и е дело на много хора. На първо място искаме да благодарим на архитект Владимир Попов за проекта и вдъхновението и на госпожа Кристин Борела за френския финес в интериорния дизайн. Красивото изпълнение е дело на Техноинвест ЕООД и на Екострой АД. Звукът и светлините в залата са изпълнени от Динакорд България ЕООД и Инва ООД. Благодарим ви! Да дам думата на председателя на борда на директорите на Албена АД, господин Радосвет Радев, за кратко приветствие. Заповядайте. Здравейте на всички. Уважаеми господин премиер, уважаеми господин вице-премиер, господин министър, уважаеми кметове, приятели, гости. Днес откриваме, както чухте и виждате, последното. Последната придобивка на територията на Албена в навечерието на нейната 50 годишнина. За мен е изключителна чест и удоволствие да бъдем домакини на българския премиер на навечерието на тази 50 годишнина, защото последен като знак на изпълнителната власт за вниманието, с което следи процесите в българския туризъм и още в цялата тази икономика на удоволствие. Която по всички изчисления показва, че в края на 21 век ще бъде една от най-успешните икономики. Неотдавна излезе едно изследване на, мисля, че националната статистика, че българските компании, създадени след 2010 година, 43% от тях умират на третата година. Това знание е необходимо, за да може да оценим какво значи 50 годишна компания в българската икономика. Всички вие знаете, че Албена е една малка част от територията на България и една малка част от българската икономика. Всичко, което се случваше последните 50 години в икономиката на България, се случваше в по-голяма или по-малка степен и в Албена. Възникваме през 69-та година с съвсем ясни цели на подаващата държава за достъп до конвертируема валута. От 22 години частна компания. Частна компания, която според мен може да бъде знаме на успешната приватизация, защото тя беше и масова приватизация, и касова приватизация с привличане на чужди инвеститори. Ще си позволя няколко цифри с огромно удоволствие, заради това, че господин Горанов е тук. За тези около 22 години частната компания Албена е направила приходи от продажби от 1 676 милиона лева. За тези години, откакто компанията е частна, Албена сама е инвестирала тук над половин милиард. Това няколко път, когато търсим много бързо и ефектно чуждите инвеститори. Вярвайте, и българските инвеститори са по-лоши от чуждите. За тези 22 години внесените данъци от републиканския бюджет са 141 553 160 лева. Само общинските данъци са около 30 милиона. За това време, откакто Албена е частна компания, са разпределени близо 44 милиона дивиденти. Ето ви и социалната корпоративна отговорност, защото първите акционери на Албена бяха нашите служители. И нещо много важно, защото си имаме една задачка с министър Горанов. Знаете ли колко са стоящите акции в Албена? Само 1% от акционерите не са се получили дивиденти. Само 1%. Това показва,
че когато икономиката на едно предприятие е удовлетворяващо не само за менеджмента му, но и за неговите акционери, непотърсени акции, непотърсен доход от тях няма. Уважаеми господин премьер, ние не очакваме да доведете тук туристи. Ние не очакваме да направите по-добре от нашите майстор-готвачи изумителна и изкушаваща българска кухня. Но очакваме знак, с който да покажете на всички, че българският туризъм за българското правителство е точно толкова важен, колкото за вашите колеги на юг, в Турция и Гърция, на запад, в Хърватска, в България и на север, в Скандинавия. И смятам, че като човек, който има изключително сериозен вече опит и уважение в Европа, вие може да намерите по-добре от всеки друг начинът, по който да направим достояние на цяла Европа, какво направиха хората, работили в България. Последно, за нас е голям комплимент, че една от най-големите немски велики избрали именно Албена за своя партньорство, това е групата Maritim, и когато успеете да доведете Volkswagen в България, знаете, че имате едно добро място, където могат да направят заседанието на съвета на директорите си. И завършвам с прочетеното тук преди седмица един критични материал за българския туризъм в немската преса, в немските медии, телевизията ВДР, където каза, че единственото място, където европейци се чувстват европейци в България е Албена. Заради нашата политика за защита на природата, заради нашата политика за зелено спестяване, заради нашата политика за трайно и устойчиво развитие на комплекса. На всички вас! На всички вас пожелавам здраве, също така много здрав черен гроб във връзка с настъпващите празници, защото Урбе, ние отбелязваме нашата 50 годишна. А сега за мен е удоволствие да дам думата на българския премиер и мой приятел и Бойко Борисов. Благодаря. Добър ден на всички и тези, които са седнали, благодарствате. Аз имам един ангажимент към Албена и Варна и си го изпълнява в момента по-гелобен магистрала Кен. Който магистрала Кен е това. Демотът е доверие допълнителни туристи. Да, Албена е един много положителен пример, но много самостоятелен. Дори един такъв модел като приватизацията показва, че когато правилно се, че била приватизирана, разбедена, да с участието на професионалисти, синдикати и всички останали, моделът е успешен и 50 години продължава да бъде пример. И в екологии, и в инфраструктура, няма застрояване, предострояване, прекрасни кортове, игрища, зали, за да може целогодишно да има туризъм. С Горанов, като се активираме сега, говорим по тази тема. Защото пак казвам, Хемус е това, което ще е трак, Марица и струва в другите части на България. Трябва да направим цената на всичко, парите сме заделили и мисля, че до 21-а година едни отсечки са готови, защото Ямбоните сега ще пуснем си в 10-15 дена, те ще се градим пътя с 25 минути поне. Но до 21-а насякъде ще се строи, асфалтира и ще е трасиран. Това е изключително важно за Северна България. Не само за Албена, за Балчик, и Варна, и Шабла, и да не говорим за Варна и надолу. И това ви го обещавам, защото го правим в момента. Стимулирането на туризма. Действително, изведнъж тази година попаднахме на доста нелоялна конкуренция с стимулирането, да не кажа дотирането, защото Горанов го моли много тази дума дотиране, да не е използвано на нашите съседите, особено очакваните хора. И тук е Сдружението на общините,
трябва да седнете с комплексите, без с туристите, имам тези Министерство на туризма, и да ни дадете сколко и как бихме могли да ви помогнем. Защото за радост, да се види и след огромните плащания, които тук е главният министър, 86 милиона за суда, 2 милиарда и 400 за ефки и така нататък, на 10 милиарди на фискалния резерв, а помните, при Орешарски го заварих на 3. Там след всичките тези плати, след 10% увеличение на заплатите, след всички строежите, които изборих. Днеска на РТП открихме за милиард инвестиция на канадска компания и някакси все едно се забрави, че при една година вече няма визи за Канада. И инвестициите, виждате как се раздвижи. Така че това мога да ви обещая с ваша помощ. 10, 15, 20 милиона, не знам колко ще са. Чартаните полети ще ви опитам колко. 10, ще кажа добра, опет от мен е 15. Трябва да имате това, за да има смисъл, когато се дотира, използвам тази дума, защото субсидиране или както искате да наричате, все пак трябва да знаем защо и другите дракопласи трябва да го правят. От парите, когато се дават от бюджета, касае всички дракопласи от България. Те трябва да знаят, че тя работни места, осигуровки, туристи, това, което накрая ще ни остане повече в държавата и частника, ще си заслужава и деца ви къщи ги бият на тези пари. Няма смисъл да се прави нещо, само за да го имаме. Правили сме така струбове, правили сме електрокари и за всеки един сме дотирали от държавата, за да може да изнесеме и да получиме долари, защото не е имало долари тогава. Или държавата била на загуба. И е това не искаме да правим. Но деца вика от петък вечер, скъпите гости трябва да си отидат на време, да не занимават хората много със себе си, а и е прекрасен сезон, хубав ден. Да ви пожелавам приятна събота и неделя на всички. Следят две неща, мога да очакват хора от мене, Каракачанов, Горанов, нашето правителство, освен самолети, танкови и кораби да падат черно море. Дайте ни схема да подпомогнем туризма в тази му част, чартерните полети и да ви доведем от София до Варна на магистрала. Това е много добре.